И какво става, пичове? Аз съм Денис, днеска правя giveaway. Сори, малко грешен надпис, но просто... Да. Грешен надпис. Да, правя giveaway, но няма какво да раздам. Но искам просто да ви благодаря за 10 абоната. Не са много, но все пак благодаря ви за 10 абоната. Казах, че ще направя giveaway, но не знам на какво да раздам, тъй като все пак съм от телефон. Може би ще подаря на някой тениска. Ето сега ще ви излезе... Чакайте малко. Аз съм в галерията в момента. Сега ще ви покажа, може би, една снимка. Ето, или тениска на Big Timer ще ви подаря, или такава тениска на Mr. Time BG. Една от тези тениски. Или мога да ви направя аз на вас каквато си искате тениска. Но, както вие решите, аз бях Денис BG. Абонирайте се за мен, ако искате. Харесайте клипа. За да покажете, че ви хареса това, което правя, може да оставите отдолу по едно коментарче да кажете какво да раздам, ако искате да дам. И да, това беше от мен за клипа. Да, мога да направя на някой интро, ако иска. Може да ми каже отдолу и ще му го дам, изпратя. Скайпа ми ще го намерите в описанието долу. Истинския ми скайп. Не и фейсбука ми, личния ми фейсбук, ще го намерите долу в описанието. Ако искате ми изпратете покана, каквото искате направете. И да, това бях аз. Абонирайте се за мен, за моя канал, ако искате, и до скоро.